В предишния епизод Джон и Блосио забелязаха един убиец в къщата им, изоставената къща, и убиец се опитал да ги изкорени, обаче той не можал. Блосио го уби и искал да изкара трупа отвънка, защото да не го гледа, да не повършат такива неща. Обаче това не е било краят, чуха и още стъпки. Блосио, чуваш някакви стъпки отвънка? Да, бре, чувам ги! Моля ли, за да правим, да ги прибием ли, защото аз чувам няколко около шестима, може би, убийци. Еш го, нека се скрием. Къде обаче тук няма никакви скръшни места. О, е там! Бързо! Ще влязко в къщата. Най-накрая се го промъкнах тук. Знам, че тук има хора, където се крият. Където и да са. Ние вече сме тук. Приятели. Няма за кого да се криете. Ние сме убийците, които трябваше да им тук, за да ви убием. Вие сте уязвими. Ние сме много силни. Ние сме един цял картел. Тъй, че където да се криете, няма да ви помогне криенето или страха. По-хубаво да излезете да се биете като едни мъже, защото да ви сватим пушките и да стреляме наоколо. Защото като стреляме наоколо, така ще излезете и тогава ще се биете. Защото така ще е правилният план. Излизайте веднага, мошенници. Веднага, казах. Чувате ли го? Чувате ли го? Излизайте веднага. И без някакво да направите на нас. И сте го да свините, че. Излизайте откъде там сте се скрили. Веднага. Моля, съм за този убиец тук. Той веднага ще му види. Блосио от срещната страна. Тук има нещо. А това нещо го метна към този убиец. Падне. 3, 2, 1. Аре, излезте, бе. Димитре, добре ли си? Кой не? Ето къде си бил ти първия, бе. Те била. Ей, ти кой ще пише? Те припил. Боже господи. Моля те, сколько хвата. Ко? Ще се премахнеш тук ли? Простаци! Се казва бързо. Къде идвате? И защо идвате тук? Точно. Добре, ще ви кажа. Сайки, няма да ви кажа. Добре. Ние сме един цял картел. Нашия шеф се казва Васил. Намираме се до една станция за таксита. Ние сме там закачкани цяла мафия. Отвънка. Като видиш на станция за таксита, ще видиш на червена сграда, която е за нас в очите.
по своя улица. Ако искате да убиете шефа, отивайте там. Ама видите го, няма го направиш. Благодаря за информацията. И ето дали, вие сте стърпливците, не ние. Вие сте уязвимите, не ние. Така че, благодаря за информацията и без стои. Но обаче все пак трябва да опитам да преследваш. Значи, това се казва информацията, Джон. Така че... Тук е шеф на сил. И държи го тук, да не пият. И го поставиш. С един цял кръг. И... Джон, нека да вземем техните оръжия сега. Просто тук на шедници. Защото така че съм се оръжия. Да отиваме там. Добре, ето тук. Само да кажа, просто няма да се изве пушки да ги убием. Всичките сигурно са около хиляди там работници. Аз ще сигурно са по-силни, там все пак на картел са. Виж сега. Това се не го съзнах, обаче ако сте 14, все пак се още малък. И ние сме доста добър с ударите. Но все пак, ако се... Аз ще отида там сам. Ти не отида, ако той ще сте ми търси. Ще върши такива неща. Сега си още мало на 14 си. Не искам да умреш. Мога да съм много сега. Ако искаш, бъди някак си част от мисията. Защото аз съм там тези пространци да ги убия. Как също е тук и... Да, смисъл... Да. Нямам никакви идеи, които ми направи с част тази част. Мисълта, да, щом тук. Да не умираш, аз съм на 20 и... Все пак съм вече голям. Аз мога да отида, все пак съм пълнолетен, ама че сме пълнолетен за това. Няма как, в смисъл. Тези скилове, тези не разбираш, ама... Ще трябва малко свобода за себе, защото може да умреш, не се знае. Те са проблемите и тези. Те сигурно са на 20-30 години, съм сигурно много умни. Те, че по-добре и със сигурно са много опасни. Те, че мисля, пустим тук и аз ще се падя като има някакви проблеми. Той да ми да се добре. Ти добър ли си в хакването? Аз ли да си добър в хакването и не разбирам компютъри. Много съм получавал компютърно манипулирано частици. Да. Защо питаш? Можеш ли? Толкова там да заградим камери. Затова можеш ли да влезеш, да хакнеш камерите, да гледаш така тайно и да гледаш тези неща, смисъл да сме в видео обаждане и като съм там в сграда, че ми казваш, че охо, там човек внимавай, като си ти гледаш камерата, да казваш кои хора са близо до мен, дали има някакви хора, които са близо до мен, някакви далече и такива неща. Не може да направиш. Да хакна камерите. Това мисля, че мога да го направя наистина. Аз съм наистина много добър. Но... Чай да хакна камера. Да, това е наистина добра идея, ама... Не знам, в смисъл, нещо ми трябва името. Или за сградата, за камерите. Да.
Или наистина може, чакай, може да направи без име, да го въведе без име сградата, както се казва. Мога да въведе наистина. Тъй, че да, мисля, че ще стане, но да, може да се звънне. Значи, звънни ми около... Като пристигнеш там, като си вече там, обади ми се. И да, ще зваря лаптопа, който ми е в райна съм, защото все си го взимам тук. И затова, да, обади ми се и аз ще почна вече да атаковам камерите. Много ти благодаря, наистина, много ти благодаря. Благодарен съм, наистина съм много щастлив в тебе и да, трябва да го направиш. Трябва да го направиш. Добре, аз тръгвам към сградата, значи някъде близо до някаква станция за таксита. Аз знам къде е станция, ама ще трябва да върват за града. Аз тръгвам. Така че не се притесняй. Да, аз ще отида там и наистина съм много щастлив. Ще трябва да намеря тази сграда някъде. Но не знам къде е станцията, тъй че да. Аз чувам. Пушките са при мен и двете. Бърче го оставих обаче Джон там, защото той е още малък. Са да не закинем. Еми, време за мисията започва. Сега ще наберете слушалци, ще ме бием този. Всички сме свободни. Лосио се оглеждаше за тази станция за таксита. Поне бъде сигурен, че е близо до сградата. Търсил наистина и намерил станцията за таксита. Също така е намерил някаква червена сграда, която побият се казва в началото. Такова доста дървета. О! Той не е ли сградата? Той не е ли... Аз се обана този. Се обана Джон. Аз съм така отвънка, защото не стане нещо след това. О, какво сме звъни? Тън. Ало. Блесо, там не са намерили сградата и поне намерили станцията за таксита. Джон. Сега ще кажа нещо, което не мога да вярваш. Аз намерих тази червена сграда. Наистина намерих станцията за таксита. Питам, че намерих червената сграда. Тъй, че почва и да такова хаберите. Къде може преди да се започне. Аз сега ще се опитам да вляза. Че да. Аз буквално вече съм почти влязен. Благодаря вече. Аз малко. Аз сега буквално почти. Чай се. Окей, вече почва да се зарежда. Не сигурно се сега програмата. Тъй, че не се притесняй. Сега Блесо. Ще го направим. Вярвам в тебе и аз вярвам в себе си. Това вече на 30%. Ще изчакам малко още. Окей, 90%. Окей, готово. Чакай на изстрелята си. Направи го. Добре. Сега значи... Добре. Всичко е готово. Не знам как го направих наистина. Не знам. Какво съм се бъркал само. Не сме от добре отбор, така че. Добре. Чакай. Мисля, че мога да я хакна и вратата. В смисъл, пише, че е заключена входната врата. Чакай. Окей, готово. Хакнах я, вече отворена.
Взе. Окей, ще се опитам сега. Да съм тих, да внимавам. Вътре в сградата съм. Джон? Чуваш ли ме? Джон? Окей, аз вляза вече в изоставената къща, защото много разстоя навънка. Добре, тук съм. Блосио, ти влезе ли вече? Да, виждате на лаптопа. Добре, получено виждаш на камерата. Добре. Кой ме удари, бе? Блосио? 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 Там ли си? Не. Кой ще прасил, бе? Блосио? Кой викаш Блосио, бе? Кой викаш Блосио? Мисли си, че той ще не убие нас? Картела? Мислиш ли, че ние ще загинем? Пак смотър, ние сме най-силният картел. Раздържава. Тъй, че по-добре не се опитва. И твоите приятели, че ще загине. Точно сега. Прав той. Вижте, бе! Вижте, бе! Не! Трябва да го убивате! Трябва да го убивате! Не! О, не! Лоптото ми си го хапнете, сега няма да го убиват. О, не! О, не! Няма да убият Блос, нали? Няма да го убият. Той ми е един от най-добрите приятели, бе! Той ми е единственият дъж. Бъде го шпра сега. Го шпра сега, бе! Със сигурно ще го пукна там, където ще го разцепя на две, както казаха. Защо така? Защо така го правите? Защо точно нас? Може някакви други хора. Защо точно в този изоставена къща влязат? Тя е изоставена, не е точно къща. За какво ще влизат да убият хора в изоставена къща? Откъде знаят, че ние сме в точно тази изоставена къща? Да го убият Блосио. Не. О, не, стъпки. Сигурно такава кръци сега, убийци. Моля се, да не му убивайте, моля се. Ако тук има някакви убийци, мале. Чува стъпки. Джон се страхувал много, че чувал още много стъпки и си мисля, че са убийци, но това не е било вярно. Влязал един много мил човек, който е бил ютубър. И здравейте, хора, и добре дошли в новото ми видео. И днеска ще разглеждаме тази изоставена къща, която е доста модерна. Извинете, какво правите тук? Аз тук снимам влог. И разглеждам, експлорвам тази доста модерна изоставена къща. А вие какво правите тук обаче? Малето си ютубър. Аз какво правя тук? Буквално приятеля ми не мога да разказвам сега. Буквално един мой приятел
бяхме тук изоставената къща. Той на къща, защото, в смисъл, той е бил лидер на крадци. И сега осъзнал, че не трябваше да го прави, иска сега да се превърне в добър и мил човек. Аз, буквално, моите родители ме изгониха. Аз съм само на 14 години, защото съм лоши оценки, зато и дойдохме това място, поне да имаме някакъв подслон. И нали, разбираш. Поне тук има някаква храна и вода. В смисъл, да, при да сега нашето удобство. И сега някакви убийци на преследователи, моят приятел е буквално... Не мога да разказвам. Буквално е заклещен. Един цял картел е там в тази една сграда и буквално той е дошъл там с ни пушки, обаче те го приспали. В смисъл, удариха го с нещо и сега ще го убият. Трябва да отива той там. Ма първо дойдоха едни кръци тук, за да убият нас. Обаче ние оцеляхме. Това е доста емоционална история. Съжалявам за вас. Между другото, как се казва приятеля? Приятеля се казва Блосио. Между другото, моето име е Борко. Блосио? Блосио? Пета част ще излезе скоро.